Здравейте! Агенция за недвижими имоти A&D Home ви представя нов проект жилищна сграда Аура в град Несебър, която се намира на първа линия море. Строителството на сградата стартира на 15 февруари. Тя ще бъде изградена с висококачествени строителни материали. Сградата няма да има такса поддръжка, но ще има асансьор. Апартаментите ще бъдат издадени до ключ. Сградата ще бъде на 6 етажа, също така ще има подземен паркинг, а първият етаж ще бъде търговско помещение. Инвеститорът предлага опция за разсрочено плащане до 2 години с първоначална вноска от 30%. Краен срок за въвеждането на сградата в експлоатация е 2027 година. За повече информация свържете се с мен, Полина.